Правна кантора ИС. Когато дадена злополука бъде призната за трудова с разпореждане на НОИ, за пострадалото лице възниква възможност да претендира обезщетение от работодателя. Ако е настъпила смърт вследствие на трудова злополука, такова обезщетение се дължи на близките на починалия. Обезщетението трябва да покрие всички неимуществени вреди, така наречените болки и страдания, както и имуществените такива, в това число разходите за лечение, рехабилитация, изследвания, загуба на доход и други. Обезщетението за неимуществени вреди при пострадалите от трудова злополука се определя изключително специфично. То е индивидуално и се базира на множество субективни критерии, които следва да бъдат съблюдавани при всеки отделен казус. Когато при наличието на сключена за сметка на работодателя застраховка трудова злополука настъпи застрахователно събитие и бъде извършено плащане от застрахователя по покрит риск, то отговорността на дружеството работодател се намалява с вече платената сума. Въпреки това, особено ако не е настъпила инвалидизация или смърт, то размерът на извършеното плащане от застрахователя е по-скоро символичен и предявяването на претенция към работодателя е единствения вариант за получаване на справедливо обезщетение. Затова ви съветваме да се свържете с нас за консултация преди да предявите претенция пред застраховател. От опит може да заявим, че в 99% от случаите обезщетение за неимуществени вреди от трудова злополука се получава от работодател само след заведено съдебно дело. Това е така поради факта, че обезщетението не е фиксирано по размер и подлежи на доказване. Единствено и само специализираните в сферата адвокати са изцяло наясно какви суми се дължат на пострадалите при трудова злополука. Работодателите често подценяват отговорността си и в повечето случаи, дори да се изпрати покана до тях, те я игнорират, което води до инициирането на съдебни производства. Правна кантора ИС е специализирана в дела за получаване на обезщетения при трудова злополука. Резултатите, които постигаме при този тип казуси, максимално се доближават до първоначалната прогноза, която сме дали на клиента. Работата с специализиран адвокат е необходимо условие за получаване на справедливо обезщетение, чийто размер е съобразен с актуалната съдебна практика. Освен безупречни резултати по делата, се стремим да предложим на нашите доверители модел на обслужване без аналог, с лесна, бърза и достъпна комуникация с всеки, който ни ангажира. Държим клиентите си информирани за всяко наше действие, а за тяхната удовлетвореност свидетелстват над 100 писмени отзива, които сме получили. Кантората ни осъществява дейност на територията на цялата страна, с централен офис град София и асоциирани адвокати в областните градове по страната. По всички наши казуси прилагаме резултатен принцип. Не получаваме никакви предварителни плащания. Работим на собствен риск, а възнаграждението ни се формира като процент от обезщетението, което сте получили с наша помощ.